Коя е оперативната програма и конкретна мярка, по която вие като бенефициент кандидатствахте? Развитие на конкурентоспособността на българската икономика. Конкретната процедура, по която кандидатствахме, е технологична модернизация в малки и средни предприятия. Каква е сумата, която получихте? Сумата, която получихме, е 1 441 520 лева. Разкажете ни сега подробно какво включва вашия проект. Нашия проект включва закупуването на 5-цветна офсетова машина плюс лакова секция, която общо взето е доста иновативна. Дали може да ни разкажете за нейните технологични предимства? Ами да, значи чрез закупуването на тази машина, общо взето ние си обогатяваме производството, защото вече може да печатаме картонени кутии, хартиени торбички, всякакъв вид рекламни материали и общо взето сме специализирани в тази насока – картонаж. Тоест, вие с закупуването на тази машина по оперативна програма конкурентна способност на българската икономика, сте успяли да развиете своята икономическа дейност тук във фирмата, така ли да разбирам? Разбира се, като чрез закупуването на машината съкратяваме доста от разходите, затваряме цикъла на производството, защото ние можем да създадем един проект като дизайн, правиме предпечата, оттам може да го напечатаме, може да го облагородим чрез довършителни операции, топъл печат, релеф, частичен лак, ламинати. След това може да ви го залепим и да ви го издадем. Всъщност ние затваряме целият цикъл на производството. Преди това бяхме доста ограничени, защото ползвахме подизпълнители за офсетов печат. Чрез закупуването на тази машина просто затваряме кръга и това ни спестява много разходи, транспортни. Тази машина е иновативна за българския пазар и чрез нейното внедряване, освен че затваряме производствения цикъл, използваме много по-малко макулатури. Това в нашия бранш общо взето е от голямо значение, защото това реално е брака в печатната индустрия. Средствата са отпуснати изцяло и само за закупуването на офсетовата машина. Разкажете ни какви са ползите тогава за вашата фирма, ако, да речеме, не бяхте спечелили този проект, сами бихте ли се оправили също така? Ползите, както споменах, затворен цикъл на производство, намаляване на брак на продукцията. Чрез тази машина пестиме някъде около 30% от разхода на мастило. Така, също по този начин цената за крайния клиент става много по-рентабилна. И така може да бъде много по-конкурентоспособни на пазара. Това са ползите за вашата фирма, обаче сами бихте ли се справили? Трудно, много трудно бихме се справили. Не е невъзможно, но хората трябва да осъзнаят реално ползите от тези програми, защото те са много големи. Реално, чрез собствено финансиране, наистина би ни било много-много трудно да се справиме, защото инвестицията не е никак малка. А какво бихте посъветвали тогава тези, които все още се колебаят да кандидатстват по оперативните програми? Бих ги посъветвала да кандидатстват, да опитват и ако не са одобрени от първия път, да не се отказват в никакъв случай, защото ние си напак повтарям, ползите са големи. Големи ползите, а големи ли са и за работниците? Успяхте ли да откриете допълнителни работни места? Да, разбира се. Открихме две нови работни места. Още взето инвестираме в обучение на персонала постоянно, за да може хората да се усъвършенстват. Съответно, ние да ставаме по-добри. Какво още подробно може да ни разкажете за вашата дейност? С внедряването на новата машина се понижава консумацията на електричество, консумацията на хартия
Също така е консумацията на мастило, както споменах в началото на разговора ни. Общо взето, крайната стойност на продуктите е доста по-ниска. Чрез внедряването на офсетовата машина можем да си позволим да обхванем по-голяма гама от продукти. Това са печатна пликове, хартиени, на картонни опаковки, на всякакви рекламни материали, брошури, дипляни, каталози, листовки също така. Срещнахте ли трудности по време на кандидатстване по оперативна програма конкурентоспособност на българската икономика? Ако трябва да бъда честна, не. Не сме срещали трудности, тъй като ние имаме доста предишен опит по кандидатстването и съответно печеленето на европроекти. В настоящия случай не сме срещали абсолютно никакви трудности. Използвахме консултантска фирма и общо взето всичко мина гладко. Един последен въпрос. Бихте ли участвали отново за европейско финансиране? Разбира се. Разбира се, че бихме участвали. Бих поощрила всички колеги, не само в нашия бранш, а и като цяло в България собствениците на малки и средни предприятия да участват. Полезно е. И пак казвам да не се притесняват от това, че може да не стане от първия път. Ползата е голяма и се създава така една по-добра икономическа среда в България. Общо взето. Това е.